Брат ми искаше да играем в Fortnite. Няма нищо, където ни гледате си. Анди Студио. Но гледа. Пускам да знаете, пускам, после качвам YouTube, стягайте се, готово. Аз пусна го? Не, аз не мога да разбера. И аз какво направя с стримите? Какво сега качвам, ще го кача в същия ми канал. Ще го качвам. Ще го изработя. Ще се чува само нашия глас и готово. Че ти можеш. Мога. Изтеглям си го. Денчо, брата, ама, окей, аз този видео ти го видях, ама спря да го гледам, ама защо веднага тръгваш да таковаш, да викаш, че оно видео, дето съм като малък, да го качаш в Инстаграм. Не, базиках се, защото ти са малко се смя и да ти се издразни. Ма той Христа или защото ти викаш, ти ми гледай звуци. Да, това преди 2 години или преди 3 години. Помпа. Някаква Нели Топиала показвала среден пръст на някакъв. Ама аз трябва да умея, не съм голял. Още една помпа. Мерси за мен си. Брат! Опа! Абе, какви са тия спайдърмени работи, бе, брат? Има хила, приятел. Той е скин Кефили, брат. Той е скин кефили, бе. Чакай, защото тук, ето го. Дет съм. Дет съм! И аз? Направо са такова. Аре, умирам. Сутката, добре, не. Дръж Никола. Браво, е. Що му пусна веднага на 20 секунди, бе? Не трябваше ли на 12-13 нещо по? Май заради Никола. Не. Защото си диамант. Не. Може да. Не, защото сме Не. слаб. Аз съм при същия човек, той е добър, елате помощ. Знам някаква помпа, не знам как. Аз се намерих. Избяга. 30? На моден. Опа, много ми бъгва. На тебе ли? На тебе ли, бе, брат? На мене ли? Да. Той избяга. Аз тук където му опи трябваше да има едно... Тук. Как са нерва, не може да изтрие едно да видео. има едни минита. Умно се забитило. Някой минита да не би да има шушни. Да. Аз бях там. Мога да никак му оплаши, брат. Дай мини. На тебе ли? Къде си? Я дай мини, Аз съм бе. един кило. Не, имам два кило. Да изчезна да ми. Не трябва да се заселя. Дай, аз така. Како? Как паднах? Дървото си падна. Бъда му и по майката. Това не трябваше да псувам. Ти снимаш ли? Да. Брат, си много тъп, бе. Той 3 пъти повторил, брат. Ама, знаеш какво ще направя? Ще се Не, че аз разбрах, че той вика, че ще снима от другия разпил. Сега тук патрони за помпа.
Jedan je mi sreo od nekad. Дед! Най-ново, лайте! Дед! 110 метра, брат, у въздух. Ба, аз го пръснах. Изядох му живота. Пак, че не мога 31. да е. Къде е? Мъркни. Ага. Човек. Оп, на мене, двама. 120. Трима. Дед. Двама ми са, още един. 35. Да му видя лута. Добре, има бяга, бе, лута, ама съм на 35. Къде ще си? Виж го. Пучо! Трима са, аз съм на малко. 2 секунди ми дай, чакай малко, че до мене има. Тука. Защо бягаш, бе, брат? Нок. Баганото, че съм на малко. Дед, ама патрони няма. То сгубя за втори път. Някой тук. Оп. 102, 136, на лайте. Браво. Стига, бе, брат. Хила са! Оп, деца. Не си дед. Ба, колко детна. Никола, бием ли ги? Ама патрони за помпа имаш ли? Твърли, защото имам на 4. На едно съм, брат. Аз нямам и да стои. Ти оцелява, човек, аз имам делена войска. Какво мога да правя, брат? Аз имам делена войска. Ба, аз съм много зле, брат. 30 секунди. Отгоре, риста ми дей. Чисто моля да отбери сам, моля те. Само 6 секунди. Да му и то да се възстанови. 110 секунди. Найс, бе, Христо. Откъде разбираш, бе? Ето, нали пише там колко секунди опита? Къде пише, бе? 3-2. Аз я самаха ми. Ристо, вземай колата. Няма. Колко съм? Пука ти майна, бе. Той сгубих 5 пъти, брат. О, бягай, брат, 35 секунди. Мен да не му убия от въздух. Аз избягах. Никога не отънди, О, стрелях бе, му въздух. Аре, бе, брат, оцелете ма. Вземам си метките. Един идва. Да чеба малата, бате. 6 кило има. Вижте, аз джойстика ми вари на една страна, гледайте. Да, бе, аз за това спрях с джойстика. Аз съм спрял изобщо да играя през джойстика. Ба, няма никакъв лут, брат. Тук отгоре. Ембот, брат, давай! Никола, на тебе ли или на мене, брат? Нямам никакви патрони, нямам нищо. Много. На мене. Тебе цял живот те убивате, брат. А ту според това го го има. Помпа ми трябва, брат, не мога да играя. Помпа, трябва. Минита, няма нещо, дайте. Опа.
Намерих спом. Откъде бе, брат? Може да не пъти са. Не, фулс. Да бе. Идва, ето го отгоре. Браво. Бягай. Бягай, Никола. Ой, те някакси да се намахали си там, брат. Или да кемпим, не знам. Моля. Четири, 3, 2, 1. Аз изчезвам от къде, знаете. Тук, да изчезвам от къде, аз къде ще ходя? Ама там има човек, бе, брат. Ристо! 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 Малко си глупав, ама карай. Не съм глупав, брат, аз няма какво направо. Имаш метки. Приятел, метки да, аз метки да докато го изпия. Ристо! Чакай малко сега. Само да кача видеото и идвам.